И здравейте, аз съм Мастер Влог и това е информационно видео. Съвсем скоро ще се мести в друг канал. Не, че нещо му има на този. Но просто в другия ще качвам и на игри и влогове. По-често влогове, защото сядам рядко на компютъра. И ще си правя превид сървър на Майнкрафт. Кандидатури ще има. Имам 11 абоната, поне един от тях игра Майнкрафт. Не е задължително. Но така мисля. Кандидатури ще има. Сървърът ще е за 20 човека. Казвам 10. Абе не знам, ще има 3 избрани кандидатури. Ще си направя нов скайп. Каналът и сървърът ще се купи. Каналът ще го направя телефона, просто ще го свържа към компютъра и ще почна да качвам и в него. Да, кандидатури за сървъра ще има. Аз ще съм единствения, който ще бъде опнат и ще читам само успешни случаи. Аре, разкарай се, бе! Иначи! Върнах се, така преместих се на друго място, при положение, че но това няма значение. Ще си правя превид сървър на Майнкрафт. First you both go out your way and the vibe is feeling stronger with small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood comes first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide И да се свържат към моето, за да играят в сървъра. Без цели, просто всеки си има база. Всеки ще получи от тримата избрани ще получат оп. Временно скайп също ще има. Няма да има нищо от тия неща, които избрах в описанието. Просто да знаете за в бъдеще какво ще има и да очаквате. Ще ме добавите в скайп, който ще пише в коментарите на клиповете си. Ще измисля име и ще си напиша името и на канала и на скайпа. Ще се абонирам само единствено на канала. И ще качвам до интро не мисля да си правя, нито аутро. И това е от мен и чао!